Диаманти. А такова, как беше? Изключи го. Трябва да е. Трябва да ми е в това. Изключи го. Тук съм за това. Чакай. Интернет, не. Чакай сега. Само върдем. Трябва да намеря цветята. Но сега ще намеря. Виса, чакай сега го направим. Той трябва да влезем в някой сървър, ама аз няма акаунт. Аз ще влеза в твоя сървър. Стой така, ще се оправя. Кинь тя съм да Пусни се на кутото. Аз ще влеза. Опечи си го. Да, какво? Направи си. Не знам как. Майко, пак ли? Така студент, ще им почки. Тук имам такива неща. Добре. Тук имам всякакви неща. Аз това ще бъда. Ласо. Ще и сега, който ще направим си така. Най-тук направим това. Колко неща ще направя. Ще напълня това с неща. Я. Опа. Тук Иво Маринов. Чакай. Ти знаеш какво да правиш. Къде ти това? Това приема къде купава. На тереза си. Къде да правиш? Не тук дома е. Не. И Shadowhex. Давай. Shadowhex. Нали ние сме геймери вече. Избил го с мутла. Бако яко брат. Такова да има някакво. Мой по-голям бе. Не. Къде купава преди малко бе? На тереза на так. Чакай тук. Трябва да има към. Да, давай. Иво БГ геймер. Ето го бе. Толкова след трудно. Камък. Малко ти имаш камък бе. Да, ма искам такова. Печка. Да, печка трябва. Чакай бе. Как да правиш тази печка? Добре. Въобще, другите неща ще направих сам. Така. Другата страна е обръхна пъти. Коя страна с къща, не знам къде страни. Зомби. Къде? Тук така. Това къща бе брат. На къде? Нагоре. Добре. Тато. Ей, геймерил. И кой те научи? Но аз игра от отдавна бе. Оле! Таблики. Не там. Не там. Пусни си интернет и ти. Аз им интернет. Така. Вижу. Аз го блокирах. Аз сега разготвим всичко. Що ме гледаш? Всичко. Къде? Ето го. С колотка катафалката е така. Але, вери. Зайки. Посна ли си бут? Чакай се само сготвя. Какво само? Ай, виж колко много тук е. Къде бе? Пусни си бут. Пускай си бут и да почваме играта. Да ти фарма малко неща. Ще гледам. Мале хора, тук малко сме, поне аз тъй про, аз съм някакво фалшив. Айде. Пусни си бут суе, малко добре. Не става. Просто по-съхо. Хора, след малко ще само да се свържи.